Всички го да гледате. Аз съм Hack Tutorials и това е първият епизод на Греполис. Защо съм без интро? Не съм сложил интро, защото quality-то става по-лошо. И ако пак стане quality-то по-лошо, това ще е от Bandicam и просто ще почна с друга програма да снимам. И ако някой знае как да направим HD quality на клипчето, моля да ви каже. Но да, нека да продължи. Така, каква е тази игра? Тя е онлайн игра, не се тегли. Може да се изтеглите и да играте в мултиплеер играта. Има чат и всякакви такива неща. Също така да ви кажа, аз съм изпълнил половината мисии. City Guard. Добре, аз това вече съм го отцепнал. Добре, това ще го направим някаква като ограда, мисля, че Сената. Добре. Така. Дайте ми малко лагва. Добре. Сега да ви покажа нещо. Е тук темплейта. Какво е темплейт? Когато влезете в него, тук може да си изберете бог. Може да изберете Артемис, Хадес, Атина, Посейдон, Хера и Зевс. Аз естествено Зевс. Значи тук с Зевсовата помощ може да имате Дивинен Вой, Мантикор и Минотавър. Тук са някакви способности. Lightning Bolt, някакви такива странни. Да, тук може да видите колко неща имате и колко хора имате в града. Така, също нещо, което може да си направите, в смисъл да си купите още земя и така. Да, също така тук има бараки, в които учат войници. В смисъл, аз в момента съм направил 6, мисля, че и 2 такива. Не, добре. И 2 такива съм направил и да. Скоро ще ги имаме, което ще е доста добре. И да, това тук, да. Тук може да имате помощ, да се логаутнете и секс. Така, също така, ето Jump to those coordinates. Тук може да си видите координатите и да си сейвнете location. Така, тук Switch to Strategy Map е да видите мапа на всички острови с всички възможни извините герои. В смисъл, всички други хора за атакуване, но трябва да имате кораб, за да преплавате цялото това място. И да отидете еди си къде. Но това няма да го правим. Сега, как да се върнем? Трябва да цъкнете Switch to Island File. Мисля, че беше CD File. Ето. И тук сме пак. Да. Също това май не е моя. Не. Сериозно. Да, спрямо се като пак. Нещо темплейта, тук може да си видите какво имате и така. Ако искаме да изпълним някоя мисия, то няма нищо. Тази, добре. City Wall. То ние нямаме такова пък. Всъщност, да. Добре, ще паузирам клипа за малко. Докато ви покажа всъщност... всъщност няма го паузирам. Да, ето тук има Trade Commands, Recursion на култури, Gods. Gods да видим какво е. Зевс, Хера, City List. Да, добре. Това няма да го пипам. Така. Да. Какво има тук някакъв кораб?
се е разбил. Така. Също така, това е малко скучно тая игра, но всъщност играта е яка. Сега ще нападнем някой. Всъщност, имам ли войници? Да, имам... ще ми стигнат сега. Strategy map. Какво? Добре. Така. Сега ще се опитам да... Искам да нападна някой. Той кой е... Скара 295 точки. Той е някакъв силен. Той е. Ще го атакувам. Само, че не всичките си войници. Ще избера 5 от тях и от тези 6. Добре. You have to defeat this. Добре, ще се пробвам. Не знам. Няма да е сигурно. Добре, ако сложим тук 9 и атакувам. Не знам защо стават. Рони... Всъщност тук остана още войници. 9, 6. Не знам. Те имат защита за това. Иначе мога да ги убия. Добре. Важното е, че събрахме малко войници. Така. Добре, иска още нещо да направим. Какво? Нищо не схванах. Добре. Така. Тук от най-отдолу има някакви... Аз не знам какво е. Форуми, съобщения, така, администратор, хайкпресен, командир и капитан. Добре. Така, тук имаме инвентори. Какво имаме? Нищо нямаме, май. Всъщност, тук какво имаме? Нищо не нямаме. Това е много тъп. Така. Да, общо взето разбрахте какво е Греполис. И... да. Интересно е, всъщност може да атакувате. Общо взето, като ще беше само да ви кажа, че играя Греполис също. Името ми е Zeus 1-2-3-6-9-8-7-8-1-2. И... да. Тук имам барака. Сега следно ще обясня кое е за какво е в тая музика. Нищо няма сигурно да чуете, не знам. Значи тук е Silver Mine, за да се обработва желязото ви и съответно да си правите рецепти. Темплейта е за... това трябва да си го апгрейдите, но иначе е за богове и така. Тук бараката е за войници, които имате, нали, да ги... да правите войниците. Quarry няма си представя какво е то, но ми е 3 левел. Warehouse, я да го видим кое е това. Искам да го видя. Тук Silver Coins, колко неща и колко бързо ви се апгрейдват. Тук Сенатът, тук са всички ваши главни. Да. И аз не знам какви. Добре. Ето вече ще си правим Сената level 4. Тук като виждате много бързо става тук в играта. Ето вече има Сената номер level 4. И това е фермата ви. И да, благодаря, че гледахте. Аз бях Hack Tutorials и бай-бай.